приятенци! За първи път през новата 2019 година с вас е Марто от The Adventures Guidebook, каналът, който ви помага да навлезнете в света на екстремните спортове по възможно най-безопасният начин. През новия сезон темите, които ще дискутираме в нашите видеа, ще бъдат най-разнообразни, като ще наблегнем доста на двата от най-основните стилове на каране при сноуборда – фристайл и фрирайд, и също така доста ще си говорим за нашата безопасност в планината и по пистите. Първото видео ще бъде на една тема, която е доста важна и често пренебрегвана – как да се качим всъщност успешно на седалков лифт. Предполагам, много от вас са страдали от седалки, които минават и много бързо ги замитат или пък в горната им част ги изплюват и те падат. Затова се надявам съветите, които ще ви дадем в следващото видео, да са ви от полза. Приятно гледане! За всеки начинаещ, първото качване на лифт е изключително важен момент. Затова изберете подходящ такъв, който да е по-бавен за първия си опит. Гледайте какво правят другите хора или ако сте с ваш приятел, който е по-напреднал от вас, го помолете за помощ. Има няколко упражнения, които могат да ви помогнат с качването и слизането от лифта. Това е скейтинга и спирането с един крак. Потренирайте тези елементи преди да направите първите си опити за качване. Когато се качвате на лифта, проверете всичките си джобове, ръкавици, каски и други неща и се уверете, че всичко, което можете да изпуснете, е прибрано и затегнато. Със сигурност няма да ви харесва при първото ви качване да изпуснете ръкавицата си и ръката ви да измръзне, докато се качите до горната станция на лифта. След преминаването през вратичките преди самия лифт, погледнете назад и се уверете, че сте застанали в добра, стабилна позиция. Свалете кората на задния автомат и погледнете как лифта идва към вас, за да сте готови да седнете на съответната седалка. След като се качите, възможно най-бързо затворете предпазната преграда и се насладете на гледката. Докато се редите на опашката за лифта, изберете подходящата страна за вас, за да се качите. Съответно, ако сте с ляв водещ крак, по-удобно ще ви бъде да седнете от лявата страна на седалката, и ако сте с десен водещ крак, ще ви бъде по-удобно да седнете от дясната страна. Непосредствено преди самото слизане, отворете предпазната преграда и седнете леко настрани, като насочите носа на дъската право напред. Изчакайте докато лифта забави и дъската ви докосне снега и внимателно се изправете, като със свободния заден крак стъпите върху дъската. С задната си ръка се придържайте за седалката за баланс и леко се отлъснете, за да можете да се отдалечите от лифта преди да е започнал да обръща. Според зависи колко хора и къде са застанали, вие можете да спрете на лицев или на гръбен кант. Има и вариант, в който се качвате на лифта с дъска в ръката. Когато правите това, бъдете сигурни, че държите дъската здраво. След като седнете на седалката и преди да затворите преградата, завъртете дъската с базата към вас и внимателно с другата ръка я затворете, така, че да можете да подпрете автомата върху нея. Ако сте в левия или десния край на седалката, можете да поставите дъската отстрани, отново с базата към вас. И след като пуснете преградата, да я подпрете с рамо и така тя няма да падне. При слизане трябва да се подготвите малко по-рано, като хванете дъската в ръката и се приготвите за тичане. Внимавайте да не се подхлъзнете или да не се забавите, иначе лифт ще ви настигне и може да ви удари лошо. Този вариант на качване е малко по-опасен и рискован, защото можете лесно да изпуснете дъската и даже е забранен в много курорти по света. Затова ви съветваме да се научите как да се качвате на лифта с един крак закопчан на дъската. Бъдете с нас отново и другата седмица, където ще си говорим малко повече за правилата за движение по пистата, какво трябва и не трябва да правиме и как да реагираме, ако сме свидетел на инцидент или по-лошо, ако участваме в такъв. Ако искате да направим видео на тема, която ви интересува, оставете по един коментар отдолу и не забравяйте да ни последвате на страницата ни във Facebook и Instagram. Stay safe, guys!